някои от лекторите, ако може да е нещо друго. Така че наистина правим така близо канал, където на хора, които си да чувам, могат да почетат малко от младостта, ви ще пропусна да последвам. И голяма част от не. Така че е било точно ще ни бъде на микрофон, което е случили. Няма да ви представим, но ще почва от вас, както ще добре я познават. Така, за тези, които не познават добре, директор на Британски съвет на България и човек, който освен това продуцира, че Британски съвет и културни събития, например, Софийски фестивал на наука, на много събития са възможно, някакво годишно, което ще върви вече в Британски беше надпис, аз работих дълго време в надпис, където също правихме страшно много проекти с и за хората, които тогава все още се подготвяха да станат актьори, актриси, директори, но и академичния състав. И смятам, че особено времето ми в надпис ме подготви страшно много за това, което след това правихме, защото надпис е едно място, където без пари се правят страшно много неща, така че аз съм от хората, които знаят как се правят много малко големи проекти. Направила съм си тайна труд, за да не се е отлучен, тъй като имам тази склонност. Страшно ми е приятно да съм тук. Много благодаря на Асоциацията за развитие на София, че ме поканиха и че смятам, че съм експерт. По-скоро говоря, аз не смятам себе си за експерт, по-скоро говоря от гледната точка на опита и на много погрешки, защото съм започнала култура и менеджмент от време, когато това беше все още даже сложно, необяснимо понятие в България и такъв сбор от чуждици, че чак не се приемаше. Много грешки съм правила и нямам никакъв проблем да ги споделям, защото дълбоко вярвам, че въпреки, че хората не се учим от грешки много-много, все пак не боли да ги споделяме и пък аз съм от хората, които не съм достатъчно суетна, за да си признавам какви простоти съм правила от незнание много често. И така. Градът и държавата, къде води градът спрямо държавата, що се отнася до иновации? Всички знаем, че иновациите е голямата тема на Европа по отношение на растеж, на един показател на обществено и икономическо развитие, към които всички страни от Европейския съюз със сигурност, а и световно, в световен мащаб всички страни по света изключително много търсят варианти и това е индикатора за напредък в това доста сложно време, в което живеем. Между нас казано, аз лично смятам, че то е сложно, колко пък да е сложно. Винаги в всеки период на животите ни е имало доста сложни, комплексни времена, просто се променят предизвикателствата, пред които сме изправени като администратори, като лидери, като членове на обществото. Така че просто става въпрос за поредната промяна, и голямата сентенция, промяната е единственото постоянно нещо в нашия живот, никога не е било толкова вярно. Та съотношението град-държава по отношение на иновацията. Градът със сигурност води по отношение на умението си да поема, приема и развива иновативността си. Това е така, защото градът като структура, градът като управление, градът като мащаб е много по-гъвкав, отколкото държавата.
процесите, които протичат, за да в един град са много по, ако щете, обхватливи, много по-лесно очертаването на техните външни граници са много по-лесни, отколкото и една държава. От друга страна, самият град е, той живее в непрекъсната промяна. Това е много характерно. Тази непрекъсната миграция вътрешна и външна, тази непрекъсната промяна на структурата, инфраструктурата на града. Това е нещо, което ние се събуждаме всеки ден. Ние не казваме нови пътища се строят в България, се казваме нови пътища се строят в Благоевград, в София или където и да било, или имаме нужда от нови табели пред Еди-Куэс и село. От друга страна, много по-лесно обращението на процесите в един град. Много по-бърза е скоростта, с която могат да бъдат планирани, да бъдат внедрени и да се видят резултатите от промени, когато те са администрирани. И да също така много по-бързо можем да видим и неадминистрираните, тези на пръв поглед хаотични, т.е. изникващи отдолу нагоре промени, общностни промени, много по-лесно се забелязват, описват, идентифицират, класифицират и след това се надяваме, се поемат по някакъв стратегически модел. Извинявам се, връщам се само един слайд назад, за да ви обърна внимание на един факт от преди две години, вече година и половина, който показа, че един град може да изживее цялостна стратегическа промяна благодарение на едно единствено събитие. Събитието се наричаше Лондонската олимпиада през 2011 година. Това беше категорично най-грандиозното, най-стратегически планираното, най-мащабно изпълненото и най-впечатляващото от към резултати културно събитие, защото спортът е част от културата, което преобърна начина, по който Лондон усещаше себе си. Търсенето по интернет за цитати от Лондон обикновено се свежда до светът благодари на Лондон за това, което показа. Това, което Лондон показа, беше резултат от едно доста пространно, задълбочено, планирано и добре изпълнено решение на доста сложния конгломерат, който се нарича Лондон, градът Лондон. Тук един от символите на града живее с символиката на Олимпиадата и това е само един от символите. Целият Лондон се беше превърнал в една Олимпиада. Един прекрасен цитат, на който не можах да намеря, аз съм и преводач, освен това, театрален преводач, не можах да намеря най-верния български вариант. Един път в живота. Това е най-точният цитат, който всъщност беше стратегията, която си поставиха, целта, която си поставиха хората, които създадоха мечтата и изпълниха мечтата Лондон 2012. Това да бъде събитие, което да бъде възприемано като веднъж в живота може да ти се случи. И като погледнем от една страна фактите, колко души са участвали, колко атлети са участвали, колко страни са включени, какво е паралимпийските игри, изключително важно. Обръщам специално внимание на това, че културната олимпиада се случи заедно с спортната олимпиада, която да даде абсолютно и недвусмислено знаково равнозначие между урбанистично развитие, култура и спорт. И наред с това предвижданията, направени доста точно за броя публики, които ще преминат през различните обекти, през транспорта на ден. И оттам нататък, защото в крайна сметка един град и един лидерските структури се интересуват от финансовите резултати, представям ви с гордост това. Това е само част от доста внушителната статистика. Обръщам внимание на онези части, които се отнасят директно към структурата, инфраструктурата на един град. Броят нови жилища, които се създадоха. Дори не започвам огромната тема на цялостното екологично преструктуриране на града, вследствие на планирането на олимпиадата.
Дори не започвам с превръщането на една запустяла индустрия, екс-бивша индустриална зона в нови жилища за хора в част от тях неравностойно, но друга част млади и мобилни хора в тази част на града, където се намираха олимпийските съоръжения. Обърнете внимание на заетите хора за тази олимпиада. Това са както наети на също някакво заплащане, така и безпрецедентния брой доброволци. Обърнете внимание на огромният културен, социален, общонароден мащаб, който представлява броя хора, които са носили факлата, факела на огън, на политически огън, са върнете в цялата страна. Тоест Лондон успя да концентрира в едно култура, спорт и равнопоставеност чрез параолимпийските игри, с урбанистично развитие, планиране и създаване на дълготрайни резултати благодарение на строителната дейност, да запали въображението и да вдъхнови цялата страна, защото за факлоносци са се кандидатирали хора. Хората бяха номинирани и са кандидатствали. И всъщност едва част от тези, които са искали да го носят, са били удостоени с тази чест. Огромен резултат. Други ефекти. Това е една от любимите ми снимки, един от любимите ми кадри от излъчването на откриването на Олимпийските игри, което гледах в София. Като част от тези милиарди, които... Между другото, милиардите гледали откриването на Олимпийските игри се превежда в права за телевизионно излъчване. Отново пари. Любимият ми кадър е... вероятно сте гледали на Тани Бойл невероятния спектакъл, наречен откриване на Олимпийски игри. Това обаче е неговият невероятен социален ангажимент. И това беше извеждане от анонимност на хората, които ежедневно се занимават с болните в болниците. Това са медицинските сестри и поклонът пред медицинската работа. Голяма част от тези хора на сцената в момента са действащи медицински сестри, които са изведени от болниците, за да ги види целият свят и по този начин да се направи дан към труда, който те полагат. Културната олимпиада във всеки един момент с всичките си над 500 събития говореше за едно многообразие, мултикултурност, многозвучие, многоезичие. Във всяка една от проявите това беше видимо. Едно от откриващите събития беше един невероятен хор, млади международни гласове се казва, Youth International Voices, който виждаме тук на сцената в една от многото изяви. Голямото щастие и събитие в това да превърнеш културната олимпиада в истински международен продукт и с този, по този начин още веднъж да фокусираш в собствения си град като хъб на международни вибрации, беше това, че в този хор пееха ето тези пет, не мога да ви ги посоча, петимата млади български оперни, бъдещи оперни певци. Това са деца, които диригента на хора дойде специално в България, за да избере от музикалното училище, от национално музикално училище, защото той беше идвал по-рано по един от нашите проекти и се беше влюбил в басовите гласове на България. Дойде и направи кастинг и благодарение на това, че той включи българските деца в този хор за откриването, след това добавиха към тези пет деца и пет български деца и бразилските деца като подаване на щафетата напред към бразилската, към Рио, олимпиадата в Рио. От другата страна до нашите деца виждате и още едни невероятни хора. Никога няма да познаете какви са те. Те отново са певци, те отново са с хор, те отново имат изяви по време на олимпиадата. Това са бездомни. Това е хорът на бездомните, който също беше изведен като социален ангажимент на културата. Така, понеже говорим за иновационни, иновиращи се градове, съществуват много начини да се измерва иновацията. Аз ще ви представя два модела. Единият модел е този на програмата Innovation Cities. Вие ще ги получите URL-ите, уебсайтите по-късно, като ги изпратите на сайта.
Тази програма прави индекс на, прави класация на иновационните, иновиращите се на иновационните градове всяка година. Десятката е ясна, тя е пред вас. Прегледах за миналата година статистиката. За съжаление, български град няма, много се надявам в бъдеще да има, но трябва да си свършим работата, за да попаднем там. Критериите, по които вие можете да боровите дълбоко в сайта, за да видите всички подробности, аз съм ви извела няколко важни, според мен, акцента. Индикаторите за иновативност са общо 162 индикатора и доколкото на мен ми е известно, това са индикатори, които в по-голямата си част са постоянни. Ако има промени, те са единични, това е изключително важно при измерването на резултати. Винаги да се мери по един и същи начин срещу едни и същи критерии, иначе нямаме съпоставимост. Тези 162 индикатора са разпределени в 31 сегмента. 31 сегмента, които обхващат различни функции и функционалности на един град. Тук съм ви изброила, тук съм превела всъщност списъка, който ще намерите на английския сайт. Много е вероятно да има и по-добри варианти. Съвсем набързо проведох този списък, но искам да ви обърна внимание колко много в иновативност се говори за образование, мода, отделно е изведена музиката и изпълнителските изкуства, отделно са сложени предприемачеството и броя стартъпи и така нататък. Всяка една от тези категории, всеки един от тези сегменти, след това подробно се разработва в индикаторите, които го описват. По подобен модел, но специално за отвореността на един град, тъй като за да се върне горе, отвореността на града в тази структура на индикатори се намира по отношение на културен обмен, туризъм, също така къде са международните представителства и така нататък. В България преди до 2011 година изпълнявахме един 3-годишен проект, в който Столична община беше партньор и Столична община продължава да работи по този проект. Той е проект по програмата Урбарт от една страна и с участието на Британски съвет като допълнителен играч, така да се каже. Това, което направихме в този проект, беше да разработим серия от продукти, всеки от които насочени към това да се разчопли, да се види какво означава отворения град, защото отворен означава иновативен, и как можем да го измерим това по отношение на градовете в Европа и в крайна сметка какво означава това за България. Успешният град, така е дефиниран, дефиницията за отворен град я дефинирахме заедно с работната група по този начин. Разбира се, може да има и различни прочити на това, но защо се интересуваме от отвореността на града? Защото има достатъчно причини да вярваме, статистиката ни показва това, има множество изследвания, които го доказват, че отвореният град, градът, който стратегически е отворен и стратегически изгражда определен тип отвореност на своето развитие, е град, който може да заложи на стратегически успех, т.е. планиран стратегически успех. Тук веднага мога да дам примера с един Дъблин, който се превърна от един малък град с множество проблеми, се превърна в момента хъб на интернет и комуникационните ИТ индустриите в Европа. Това те направиха абсолютно съзнателно, с абсолютно съзнателно привличане на определен тип работна ръка. Други градове са действали по различен начин. Билбао, например, има един чудесен пример от Билбао за това как в общината съвсем неочаквано пристига един китайски бизнесмен, който се е заселил в Билбао тази една година по-рано. Отива при една служителка, която му обръща внимание просто защото е така настроена, не защото е имало системи по това време, които да са предразполагали към това.
Обръщам внимание, давам насоки как да регистрира своята компания. Той е малък бизнес от Китай, който човек развива чудесно. Връща се година по-късно, не само развил толкова добре благодарение на бързият си вход в пазара, но и толкова доволен от отношението си с тази общинска служителка, че е повикал още няколко китайски бизнесмена да дойдат в Билбао, следствие на което се развива цял един отдел за работа с китайски бизнес в общината. Това води до win-win, така наречената двойно печеливша ситуация, както за града, за икономиката, така и за престижа на самата общинска структура. Казвам това, защото тук става въпрос за търговия, разбира се, но абсолютно същото важи за творческите индустрии, защото те са индустрии. Така, тук искам да ви пусна, не, ще оставя накрая време. Имам един 5-минутен клип, с който мога да ви покажа как работи този индекса отворени градове и как можете да погледне всеки един от вас къде се намира София спрямо останалите градове. Различни са поставки на градовете по различните критерии. Само казвам, че в отворени градове ми имахме по-малко, разбира се, изведени критерии, отколкото в иновативни. Любимият ми критерий обаче, един от любимите ми клъстери от индекси е многообразието. Оценка на многообразието на един град и доколко тя е планирана и какви също менеджерски заключения и основа за решение може да доведе обследването на отвореността на града. Това, което ние се стараем да направим е да добавим към културния пейзаж на София, пък и на другите градове, с които работим, нишови предложения, такива предложения, които липсват в многообразието от събития на съответния град. Ние се стремим да работим с млади хора и да им представяме съдържание, което да бъде качествено и на базата на което да се ангажират със своето бъдещо развитие. Тук ви представим деца, които се интересуват от физика. Този млад човек е асистент по физика и показва физика на много малки деца. Между другото, телевизията, разбира се, изключително много го харесва. Тази година доведохме едно от светилата от създателите на инвитро технологиите, професор Робърт Уинстън, който освен, че е професор по репродуктивна медицина, е и в борда на Кралската академия по музика, още веднъж доказващо топлата връзка между наука и изкуство. Говорим за науката в митологиите и представям млади учени, които изглеждат така. Това е математичка, това са новите ролеви модели на нашите деца, надяваме се, и също така вдъхновяващи лица за градовете ни. Това е биологът, който работи в представете си агенция по безопасност на храните. Това е химикът, който го виждаме да прави арт-инсталации. Както виждате, всичките им лица са толкова невероятни, че те могат спокойно да бъдат на корицата на лайфстайл списания и често стигат до тази си такова място, защото публиките им реагират именно по този начин, дали вярвате или не знаят, но това е спектакъл, който публиката гледа в младежки театър преди известно време и представя физика и химия на сцената. По този начин се забавлява. Така. Говорихме за това какви са индикаторите най-общо на иновативните и отворени градове. Искам сега малко по, тъй като съм менеджер и всъщност точно преди да дойда тук, правих нещо, което вярвам всички ние като менеджери правим. Участвах в обсъждането на годишните атестации на служителите, и които са изключително важни за нас и се движат по компетенции. Ние имаме доста богата, добре разработени правила за това как оценяваме служителите си по така ясни компетенции. Няма да обсъждам тях, с удоволствие ще ви разкажа за тях друг път. Сега това, което искам да кажа обаче, е да изведа от онези индикатори някои компетенции, които смятам, че са изключително важни да се развиват от нас всички като лидери в културните процеси в един град.
Започвам с физическата достъпност. Като под физическа достъпност, повярвайте ми, нямам предвид само рамки на нашите стълбища. Преди да вляза в залата, ходих. Позволявам си да го правя, защото безкрайно много обичам този град и безкрайно много обичам културата, и това всички го знаят. Но именно за това си позволявам, ще си позволя от тук нататък да дам няколко примера, с които да изостря вниманието на всички ни за неща, които трябва да подобряваме. Ние можем да сложим рамки на стълбите си. Трябва обаче да бъдем малко по-креативни и настойчиви и да сложим, да изравним малко тротуарите пред сградите си, защото можем да качим количките на хората с мобилни трудности по стълбите пред сградите ни, но няма кой да ги качи от улицата на тротуара пред нас. Ние можем да ги въведем в сградата ни, такава прекрасна голяма сграда като Охи Красно село. Простете за интимното споделяне, бях в туалетната преди малко, не видях туалетна. Може би съм сгрешила, но не видях туалетна за хора с инвалидни колички. Те би трябвало да могат също да посещават събитията тук. А това е едно от базисните условия, те да имат усещането, че са добре дошли. Между другото, искам да ви споделя, сега през уикенда бях в Единбург, ходих в един невероятен център, посветен на геологията, казва се нашата динамична планета, фантастичен център. Там бях с моя изключително добра приятелка от детство, която за съжаление в момента е в инвалидна количка. Когато със съпруга и отидохме до гишето за да си купим билети, без да има някакви табели за това, самият служител на гишето, касиерът, се обърна към нас и каза: господине, вие ли сте асистента на нашата гостенка? Той каза: да, аз съм. Тогава искам да ви уведомя, че вашият достъп до музея е безплатен. Значи, тук аз понемях. Трябва да ви кажа по няколко причини. На първо място, проактивността на човека, седящ зад прибираш парите за билетите. Той е този, който казва какви са правата на посетителите. Второ, отношението към хората с увреждания. Равностойно отношение към нея и мен, защото ние двете сме посетителки. Трето, уважение към труда на човека, който я го придружава. Защото Сесилия, моята приятелка, може би е вероятно искала да дойде в музея, а не нейният спътник. Така. Споделям това, защото има още какво да кажем. В един културен институт, нарочно съм махнала хедъра, за да не се види кой, в София пише, че асансьор има работно време. Това доста ме притеснява. Достъпността също означава услугите ни, ако може да работят 24 часа в денонощието. Регистрирах си електронен подпис неотдавна. Оказва се, че по време на почивните дни банката си свърши работата чудесно. Те ми дадоха електронния подпис. Те направиха всичко възможно аз да получа такъв. Представете си, доставчикът на услуга беше този, който не работеше, нямаше съпорт в неработни дни. Това не е услуга. Това, което... като човек, който съм много пристрастна към езиците, молбата ми към всички ние, моля ви, нека първо имаме непременно уебсайтове на различни езици. Второ, моля ви, нека даваме пари за професионално превеждане на тези уебсайти. Защото лошата употреба на чужди езици, мога да съдя за английския, води до това, че в документите, не знае дали е все още така, но преди време, преди 10 години, в документите за получаване на разрешение за чужденец за постоянно пребиваване в България, текстът на английски, който изискаше от чужденеца да представи или свидетелство за брак, или удостоверение за съвместно съжителство без брак, казваше недвусмислено на чужденеца да представи сертификат за конкубинка, както искате го разбирайте. Също така, този същия документ казваше, ако случайно на английски превеждам от английски, ако не разбирате нещо, обърнете се към слугата на гишето. И това са такива
дребни детайли, които могат да обърнат колата много сериозно. Така, да, с много голяма удивителна статистика. Статистиката, още нещо искам да ви обърна внимание, сложила съм тук в дъното едно, това зеленото петно. В момента ни, да, разбирам, рекламна пауза правя, но това е защото наистина водени сме именно от тези стратегии. Ние сме разработили продукт за обучение на английски за таксиметрови шофьори, както и за хотелиерство, за всички видове заети хора в хотелиерство, ресторантьорство, т.е. тъй наречената хоспиталити индустрия. Ще започнем сега в София да предлагаме този, между другото, той е ап на телефон, защото съзнанието, че шофьорите на такси, хората ходят на карат такситата си непрекъснато, нямат време да седнат на нашите курсове, но пък си носят мобилните устройства, имат таблети. И ще започнем от сега, преди 2019-та, която и да е столицата на култура в България, да работим с софийските шофьори на таксита, защото те ще са хората, които ще развеждат чужденците, дали от летищата в различните градове или из София. Преди няколко години в Германия имаше този проблем при футболното първенство, което се случи там. Много съм зле с футбола. Но за това не мога да цитирам европейския, беше световно, но тогава установихме, че има сериоза в Германия. Благодаря много. Тогава установихме, че има сериозен проблем с английския на таксиметровите шофьори, с изпълняване на техните служебни задължения. Те самите се чувстват зле от това, градът губи от това. И така, статистиката. Защо е важно? Защото правилното поръчване на статистика, четенето, създаването на доклади, отчети в всевъзможни форми трябва да могат да дадат онази управленска информация на нас като лидери, с които ние да можем да правим изводи и да правим планове за бъдещето. Промяна без статистика означава хаотична промяна. Промяна без планиране, т.е. планиране без статистика е невъзможно. Мина времето да определяме вятъра с наключване на пръста. Има статистика, която трябва да се използва. Има статистика, която допълнително може да се поръчва. Ще ви изпратя линкове към тези два документа. Това са наши разработки на Британски съвет, защото ние самите трябва непрекъснато да доказваме икономическата мощ на културата, защото ние много добре знаем какво означава, но ние знаем. На нас ни е необходимо, както и на вас самите, да убедим хората, с които работим, нашите заинтересовани страни, стейкхолдерите, защо трябва да продължават да инвестират в култура и в международни културни отношения. Равнозначността между култура и бизнес успех може да се докаже единствено и само с помощта на подобни статистически данни, на неопровержими статистически данни. Моля, апелирам към всички сериозно да се отнасяме към статистиката. Тя е голям наш приятел, особено когато е добре планирано. Т.е. поискаме да не е принципа на GIGO, garbage in, garbage out, каквото повикало такова слабадило. Любимата ми София. Бих могла да кажа нещо за английския вариант на сайта. Включително, значи тук има и граматически грешки и пак казвам с най-голяма добронамерено показване, защото искам да бъде различно. Българският вариант е много по-богат, отколкото английския вариант. Между другото, не намерих дирекция култура в английския вариант изобщо. Това беше специално за Ивана, защото знам колко много работят за това. Мои лични снимки, много ги обичам тези снимки. Едното е превод на меню. Това са все дребните детайли, които така могат да създадат, да обърнат колата или да създадат страхотния имидж. Едно меню, което толкова бях впечатлена от него, че си го взех за вкъщи, защото ако то беше първоначално, реших, че то е транслитерирано, така че чужденецът да може, така поне, ако не знае какво си поръча, поне да го поръча полуразбираемо. Докато ми стигнем до няколкото думи, които явно човекът правиш менюто е поназнайло, но недостатъчно. Тук ще добавя, че съм виждала меню, в което има пица с кисело,
киселинни краставички. Ще добавя меню, в което, от което дълго трябваше да разсъждавам какво означава това, което аз прочитах като гъба за тяло с... как се казва, с фалшификация, докато установих, че всъщност става въпрос за гъби с подправки и човекът просто отворил и попаднал на първо, те са думи с така една, попаднала на първото съдържание и разбира се, не е знал какво да прави по-нататък. Една табела от хотел, в който бях, където има нещо много хубаво и то беше, чакайте да видя къде беше, след малко ще го открия, че си бях снимала. Нещо беше безобразно. А да, зона контролирана, първо няма да говоря за пунктуационната грешка на български, т.е. липсата на запетая. Освен това, извинете, много контролирано техническо средство, това е. Така. Умилителни неща. В метрото съм виждала табели, които ме предупреждават да не слизам много строго, да не правя фелацио на... Всъщност предупреждават да не слизаме, че е опасно слизането на релсите. Така, въведохме правила. Между другото, табели в България са много зле. Много след незле с означаването по пътищата. Да, поздравявам ви! Movement, не знае езика, на който се пише така. Така, сега, знаете ли кой е този човек? Ага. Не се безпокойте. Ако той беше жив и беше в България, той ще има много сериозен проблем с идентичността си. Това е Джеймс Ваучър. Джеймс Ваучър, който... чудим се как да го транслитерираме ли, да го изпишем ли с оригиналното му име. От една страна съществуват правилата за транслитерация, от друга страна има истински имена на хората, които не можем да избегнем. Така че това са все неща древни детайли от града ни, за които от градовете ни, искам да кажа, за които можем да имаме червени лампички. За София хвърлям веднага Националния дворец на културата и начина, по който се ориентираме. Аз имам проблем. Аз съм Софиянка, аз съм родена и израсла в София. И също така прекрасното място е биологическа градина. Аз много бих искала да направя един мащабен проект за табелките. Така. Това са все вдъхновяващи хора, голяма част от тях познавате, някои от тях няма да познаете, двама от тях няма да познаете. Този човек е Асен Николов, вече покойник, известен учител по история от Първа английска гимназия, 114-та, когато аз бях там. А това по средата е моята прекрасна майка с Сърмен. Какво е общото между всички тези хора? Те са, освен страхотни лидери, те са и невероятни разказвачи на история. На истории. Историите са едни от най-важните начини, по които ние стигаме до хората. Нелсън Мандела е един от любимите ми цитати, който се касае точно толкова до лидерството, колкото и до това защо трябва да знаем различни езици. Твърди, че ако говориш на език на човек, на език, който той знае, стигаш до разума му. Ако говориш на неговия език, стигаш до душата му, до сърцето му. Това означава само едно единствено. Това е префраза на една добре известна българска. Кажи му Англо да достане драго. Това е онова, което градовете ни, селищата ни трябва да могат да правят. Това е онова, което културата е в най-доброто си състояние да направи. Защото тя е тази, която поражда истории. И само от историите, които разказваме, може градът Лондон да се възприема като ето тази история или ето тази история. София може да бъде ето това или ето това.
социални ползи от това. Опасен визуален гръм е напълно безплатен и изцяло онлайн. Необходимо е само да посетите глобалния уебсайт на проекта Отворени градове www.opencities.eu. Кликнете на линка към Open Cities Monitor и ще го видите в навигационното меню вляво. Първата стъпка е да изберете града, за който желаете да научите повече. Кликнете на Choose Your City и ще ви се отвори падащ списък с градове, от които можете да избирате. Например, нека изберем Кардиф. Сега трябва да решите с каква група от градове искате да го сравните. Имате два варианта. Вариант А е да сравните вашия град с други 10, които са най-близки до него според даден индикатор. В такъв случай е необходимо да изберете кой индикатор ще използвате. Кликнете на Choose an Indicator и ще ви се отвори падащ списък, от който да изберете. Нека опитаме с Total Population. Сега погледнете списъка по-долу. Ще видите, че системата автоматично е избрала 10-те най-близки града според броя на населението. Можете допълнително да промените групата от градове, като ръчно изключите някой от тях, ако желаете. За да направите това, просто трябва да изключите отметките за съответните градове. Сега можете да продължите нататък или да опитате втория вариант. Вариант Б е ръчно да изберете групата от градове, с които да направите сравнение. За да изчистите формуляра, кликнете на Uncheck All по-долу на страницата и след това ръчно маркирайте градовете, които желаете да включите. Трябва да изберете поне 3 града. Разбира се, можете да кликнете и върху Check All, което означава, че ще сравнявате вашия град с всички останали, които в момента са включени в онлайн инструмента. Вече сте почти готови. Остава само да кликнете върху зеления бутон Generate Graph долу на страницата. Ще се отвори нов прозорец с графика, обобщаваща по ясен и разбираем начин огромното количество информация, която бе събрана и анализирана. Графиката е много лесна за разчитане. Синият стълб представя данните за вашия град, а зеленият показва средния резултат на групата градове, с които сте избрали да го сравнявате. Вдясно виждате всяка от областите, проучени, за да бъде измерена отвореността на градовете. Вертикалната линия в средата е отправната точка за сравнение. Тя означава средния резултат на абсолютно всички градове, включени в Open Cities Monitor. Нейната стойност е 100. Следователно, ако има стълб от дясната страна, това означава, че в тази област градът се справя по-добре от средното. Ако има стълб от лявата страна, тогава резултатите на града са под средните. Нека да видим какво означава тази графика за Кардиф, примерният град, който избрахме. Ако разгледаме област инфраструктура, графиката ясно показва, че Кардиф се справя наистина добре, много по-добре от средното за всички включени градове. В същото време, градовете, с които сравняваме Кардиф, се справят под средното ниво. Нека видим и друг пример. В областта International Falls резултатите на Кардиф са под средните, но това важи и за средния резултат на градовете, с които го сравняваме. Все пак обаче, избраната група от градове се справя малко по-добре от Кардиф. И това не е всичко. Open Cities Monitor е също и инструмент за учене. Когато кликнете на който и да е стълб от графиката, ще ви бъдат предложени примери с добри практики по отношение на отвореността на градовете. Прегледахме и подбрахме стотици такива примери, които вече са достъпни за всички. Сега, след като сте видели конкретните резултати и някои добри примери, е време да помислите какво бихте могли да направите вие. Разгледайте някои основни препоръки към местните власти по отношение на техните политики, като кликнете върху някои от трите области най-отгоре на графиката. Освен това, тъй като градовете създават свои планове за действие, онлайн инструментът скоро ще предлага и примери с градове, които са разработили подробни планове за интернационализация и управление на многообразието. Искате да знаете повече? Тогава отидете отново на първата страница на Open Cities и кликнете на линковете с повече информация относно методологията, индикаторите, областите на проучване и много допълнителна информация по темата за отвореността на градовете. Надяваме се, че наученото от това видео ще ви бъде полезно.
Ако желаете вашия град да се присъедини към Open Cities, натиснете бутона Join Us. Като резултат от този проект, само да кажа, че ние разработихме няколко... Имаше една методология, те наречените ролеви игри, в които се прави всъщност, събират се таргет целеви групи, които им се поставя някаква задача и те търсят заедно някакви решения. Подобни игри се направиха в София и резултатите от тях, предложенията от тях бяха дадени на Общински съвет. Голяма част от тези предложения, тъй като те идваха от млади хора, от различни части на обществото, на общността ни, бяха приети и доколкото ми е известно са част от политиката на града. Казвам това не за друго, защото той е един простичък инструмент, много прост инструмент, който позволява на външните ни партньори и други заинтересовани страни да участват в решенията, които взимаме. Отново казвам с пълното съзнание, че културните институти представляват един специфичен сегмент. Този сегмент обаче от администрацията на един град е един от най-видимите. Този, който може да създава изключителна принадена стойност и невероятни истории. Така че да, можете да ползвате и този инструмент. Да има в целите си за годината
задача, свързана с равни възможности. Дали това ще бъде да изготви индекс, да участва някъде, каквото и да било, ти трябва да можеш обаче да го докажеш, защото това е голяма ценност за организация. По същия начин, въвеждането на нов продукт влиза с първо с това всички да знаят какъв е продукта, да се нали? Подобен е примера с това, защо направихме това видео. Ние можехме да кажем да използвате сайта, само че щяхме да говорим само на правилно, т.е. на хората, които си без това вярват или разбират това. За да можеш да имаш успех на една стратегия, трябва да имаш план за нейното изпълнение. И той трябва да се свежда до ежедневните най-дребни детайли, които ние наричаме, които ние дори не описваме. Така че бюрократичност трябва да има. Добри сте само. И начин за нейното измерване. Тоест, поставянето на задачата да върви ръка за ръка с това да имаш лост механизъм, с който да измериш успеваемостта. Да повишим студентите.
И от всякъде това ни отговаря с европейските политики за мобилност, от което ние се зачерпваме и се решаваме, защото няма как да го събереш. Може ли един между другото? Как може да не Но едно нещо страхотно харесвам, това е напоследък, последните години създадените политики в здравеопазването. В болниците се наемат все повече с приоритет хора, които знаят езици. Защото целта е да могат да учат, както и в общинските служби по принцип. Идеята е да могат да бъдат обслужвани на собствен език всеки, който влезе през вратата, колкото може повече. Особено в болниците, разбира се, това е особено важно. Но знанието на езици в момента в здравеопазването в Великобритания е много високо. И то като стратегическа цел. Да, ние тук всеки среща тези трудности, без човек не може да изясняваме, че не е състояние. Той не може да се научи човек с езици, защото не е в лазето. Отделно, ако някой примерно не работи или така не му се работи, а също може да уволни, защото продължава да ги връща, защото си го уволнил, това е защите. Ще... В такъв случай се поставят критерии, имаме право като работодатели, да поставяме критериите. Знание на език може да бъде въведено като критерии винаги. А има и начини, които пак рекламата, но отново заради ние сме добри в това да откриваме къде има ниша и да се опитваме да намерим решение. Съвсем наскоро, миналата година, започнахме един нов изпит. Чисто наша разработка, насочен към България, в момента един телекомхаком и един университет ще го прилагат за бенчмаркване на знанията по английски. Защото проблемът е и това, как бенчмаркът, извинявайте, е създаване на така основна монтажа на български. Един простичък изпит, който дава възможност бързичко всички да се отследват. Една от големите ни амбиции е това да направим звучи по-английски, защото там е много.
сгради, в други центрове инфраструктура, която обаче след това нямаше бюджет за съдържание. И това беше обаче един период, в който доста от общинските центрове трябваше да преосмислят своята култура. На първо място, те станаха страшно локални. Голяма част от тях се обърнаха към собственото си комюнити. Тоест, започнаха работа конкретно с общността, която има. При тях финансирането е смесено. Част от тях идва от общините, в които живеят, купуват. От друга страна обаче, намират допълнителни възможности за проектно финансиране, със спонсорство и т.н. смесено финансиране. Със сигурност има и публично-частно партньорство. Но по-важното е, че за да се стигне до това финансиране, трябва да има съдържание, което да привлече финансиращи. Такива съдържания много често могат да се случат действително от работа с общностите. Веднага се сещам за един пример. Миналата година в рамките на дизайна на Данзори. България е една група, Данзори група, която е тръгнала, тя продължава да бъде всъщност, една общинска група, която работи в един, ще ви излъжа от лици, беше в един дълбок индустриален район на страната, където големият проблем с отпадането в училище, деца по улицата, гангстерски и такива, направо криминални появи в националната възраст и сериозни проблеми. Това, което тя е направила, е да хване момчетата от улицата, тя е хореографка в Пензин, да намери момчетата от улицата, да ги запали с тези. Те играят брейк, данс, рапове, някакъв стрит данс. Да обърне техните, да вкара тяхната стилистика, да ги научи на принципите на модерен танц и всъщност да ги накара те да танцуват вместо да бъдат на улица. Няколко момчета от тази общност, не стърпи в момента, казаха, ние щяхме да бъдем в момента или мъртви, или вече в или в затвора, или мъртви, или по реабилитационни центрове, ако не се бяхме хванали. Това може да се направи единствено само по синдикат. Национален център никога не може да направи това нещо. Защото това е моят съвет към всички наши културни и читавищни средищни центрове. Малката общност, ние в България сме като всяка малка страна, мегаломани, така решава да избираме комплексите си с големи етикети, вместо да кажем, че сме най-добрият малък център, ние ще кажем, ние сме пети в национално ниво. Извинете, пети не ме интересува. Или си първи, по-добре да бъдеш най-добрия малък, отколкото да бъдеш пети на някакво съревнование, на което никога няма да бъдеш пети. По-добре да ти знаеш идентичност и тя да се относи в идентичност, защото има много добре. Същото се отнася до, например, търсенето на спонсорство. Ние търсим партньори. Няма да отидем в древния цимент за нещо, което искам да се случи в София, например. Просто е безсмислено, може да бъде много голям играч, но ако той няма някакъв измислен, не знам защо тази бъде, честно. Но въпросът е, че няма трябва локалност на действие. Точно за това градовете са по-добри в държавата, а пък общността е по-добра от градовете. И брутално да се реши това отношение. Един невероятен социален предприемач от Англия, той е ограничил, той е мегазвезда. Мегазвезда, защото е много успешен в това, което прави. Това, което прави, е да спасява местната общност, която се състои от изключително сложна социална и етническа смесица от хора в дълбоко неравностойно социално положение. Деца. Други думи, съвременни британски деца. Този човек работи в тази общност, но той се е определил трите цели групи, с които работи. И си е казал, аз работя, аз получавам пари единствено и само за тази целева група. И може да бъде най-добрият проект на съседната община, но аз няма да го правя, защото моят фокус е бил. Само така може да урязвайки всичко, което трябва да може да кажа на нещо. Например, в България, както много места, много невзими за секретарите. Въпреки, че за Италия е това, което на мен лично много ми прави впечатление,
т.е. делата, защото е ефективно, ами са свързани с каузи. Те са социално предприемачество. Те са търговският ръкав или търговският клон на сдружението за раково болните на клиентите. Тоест, това е една ниша, където може да се поощрят общините, да поощряват и културните институции също намират начин. Даже по една афиша. Благодаря ви, да, че е театрално изследване. Не продаваме на любимите, значи гонят ги актьорите по улицата да измислят фотографии, а ние тяхна. Нямаме възможността, нямаме кътчета, където да продаваме такива, подписани лично от звездата на театъра Вешни. Аз ще към първата за това. Може да само да ми даде съвет, как да е върху тази посока, защото към е било градно предоставка. Достатъчно много спорта, за да много деца посмакува и да ни развиваме такива културни дейности. Как може да ви кажа, да наистина да ги обучим, че са взаимно свързани и да работим тази посока? Ами на първо място не търсим оправдание защо трябва да се свързваме. Тоест, естественият да, естествено, аз казвам, да ние си говорим, че трябва да се свързваме. Ние работим в тази посока с много неща, които правим. Ние сега така по-естествено, значи, че ние така срещаме се почиваме. Какво цитата ви ние така разбираме? Това отговаря за спорта. Т.е. има ли човек, който да отговаря за спорта и него е шапка да има и някакво така. В дирекция какво? Хуманитарни. Спорт са опасни, опасни. Да, слушай, аз лично трябва в нашия офис да направя някаква интеграция. Това, което правя, е да познавам хората от различни критерии, сядаме заедно в едно заседание регулярно. Ами то е задължително. Да, ние се каним, но хората, като човека, който отговаря пряко под мен за спорта, е най-антиспортен човек. Това е много
ще ви дам пример с Виена. Преди време, така се среднем между сядащо чувство за география, преди време България участваше в региона, който се наричаше в Източна Европа, който включваше Балканите, Израел, Азербайджан и Австрия. Прекрасно. Израел, защото не можеше да участва в другия регион, Азербайджан вече не помня защо, а Австрия, заради австрийски агрелини. Заради това, че австрийски агрелини са крица. Този начин, да, нямаше София Дълга, когато нямаше по-лесен начин, колкото и това. Да, в крайна сметка става дума за това, как на това диска с католически се позиционират. Дали ще се стои в